Хей, хей! Здравейте, приятели! Аз съм Вали. Аз съм Слави. Това е нашия помощник Емето. Той малко се стесня. Да. Днес ще ви покажем зарче и костичка. Да, ето. Тоест, това не е нещо като зарче. Тук си слагаш скрити пари. Там има много деца. Там има, значи, тук можеш да си мушкаш парите и казваш, че просто нарочно съм го направила така, за да си мушкаш ето тук парите. Ето. Тая кошница става за всякакви играчки. Ето. Да. И се слага на... Аз съм взела кукла, понеже не откривам друго. Нямах време. Добре. Първо ще започне Слави. Така, трябва да ви... Изчакай.